криво, една в леко ти е паднала. Да, аз така ми си първи момент, че е така изкривил настрани. Екипажа. Няма нужда от масаж вече, нали? Мечкаме газите. О! Тук ли си правят съборите на охата? О, какво е това бе? Глиган! Глиган са фърлили в това. Дил прасе. Не знам дали е глиган. Глиган или каква четина има? Има и ловджи, има и патрони. Глиган бе, резали са му главата, ушите. Малко глиганче. Не е куче това. Виж каква четина има. Его и уши от прасе. Че, това е колко? Това е от ухото. Това са го съсипали. Не са го съсипали, изяли са го, фърли са му кожата, бе. Тигана нека се е забрала. Бати диваш допълно. Може да снимаш за мен. Къде? Това от снаряд, бе. Чиста бомба, бе. Стига, бе. Стига, бе. Това от снаряд ли е? Бая тежко е. Това железо ли е или е месинг? Това не е ли месинг? Не. Що ме раздесало, значи железо. Има маргуник. Някой се е оставил тук да си имат. Да, има две скари. Тук има, гледай, си пооставили тук. Да, те явно си... Те са го направили по-настрани да не им го бутат и трошат. Като на студеница. Пак идват хората за скрап. Какви здрави бравки. Добре, то не са го изгледали. А само два хора. Това е нещо, някакъв иконостас ли, какво му викат? Икония. Какво е това са? Лук. Тиган. Кожа най-вероятно. Това е само кожа, бе. Абе, стои като кожата не е баш май само кожа. Гледай, какво е дебело. По гърба е там. Удрано е. Някакво манейко е било сигурно. Удрано е, според мен. Чайници, манерки, дълга маса. Не са си го направили лошо, хубаво. Мило, ево да видим. Дали е прасе или само кожата от прасето. Явка, я снимай. Само, да видим дали само... Аз като гледам май не е само кожа. Гледайте какво е дебело. Само кожата е. Какво е дебело, бе? Никой няма изхвърли прасето. Само кожата е. Видя се го? Това е плесен. Било е маненко прасе, едногодишно. Кожа ли е, бе? Да, кожа, вземали са му главата, бутовете. И това са го фърлили, не е могло да изгори. Аз съм ходил и на други такива заслони. Да. И какво? Горе на Борика са си направили ловджиите хижа. Да. Бидон с зеле, касето